Приятели, аз съм Боби и съм с моя приятел Иван и неговата чантичка също. Кажи. Добре, днес ще видите красотата на природата и ви пожелаваме приятно гледане. Малата не се жмеем. Бебе. И това беше от нас. Съжалявам, че не беше много дълъг клипа, но може и да стигнахме и за това и трябва да приключим клипа. Чао! Ще гледате следващия епизод. Чао, чао! Червена роза!